Дневникът на един трънлю. Много хора си мислят, че тази книга е хубава. Когато отивам в парка и края на детската площадка, питам много деца, какво четете? И всички те като един ми отговарят. Дневника на един трънлю. Може би много от вас, родители, си мислите, че тази книга е хубава и заслужава децата ви да я четат. Но не е така. Ако не ми вярвате, продължете да гледате това видео. Ето, това е първа точка. Тук става ясно, че главният герой в историята изобщо не му пука за мнението на майка му. Ето, тук се вижда това. Страхотно, само това ми липсваше. Някой глупак да ме види с тази книжка и да получи грешно впечатление. Освен това, трябва да подчертая още сега, това беше идея на майка ми, не моя. Да преминем към втора точка. Това е чисто самохвалство. Креги, разкажи ни за твоето детство. Винаги ли си бил толкова умен и красив? Ето ви хрониката ми, сега да ви няма. Според мен това е чисто самохвалство. Ето и това си е чиста обида с най-просташките думи, но това в моето семейство го наричаме американски хумор. Вижте и това, според мен, то е чисто неуважение към учителите и училището. Ще кажа само, че според мен основното училище е най-тъпото изобретение на света. Как ви звучи това? Напълно безсмислена дума. Сигурен съм, че децата ви ще продължат да четат интересни книги и без да е нужно да научат просташки изрази. За ето този параграф напълно не знам какво да кажа. Сега е много по-сложно. Вече зависи какви дрехи носиш, колко си богат или дали имаш хубаво дупе. Още безсмислени изрази, без които децата ви ще си минат добре. Момичета са миризливи акита. Да. Аз съм на 10 години и до сега съм си живял много добре, без да се шегувам с акита, миризливи момичета. Каква е тази популярност? Защо в наше време се определя колко високо си в училището, или по колко пари струват разни твои неща, или по това колко си популярен? Нали израза дрехите не говорят за душата, съществува или не? Според мен това си е чист езически обичай. Единственото защита от сиренясване, докосване е да кръстоша с пръсти. По дяволите! Такъв израз съм срещал само в книги за пирати и ги използват злите герои. Този злодей ли е? Показах ви само няколко страници от книгата и сега се чудя дали ще решите дали вашето дете ще я чете.